네, 리허설. 네, 마셨구나. Mãe, essa foi isso. Mãe, eu tô tomando. Чакай, мой. Чакай, нова чакай. Am că pără poate cu dăsuca că sunt tot. Am văzut. Я помню. Da, da. Da. Это покоилось или нет? Я А когда только мотор это прямо дома только. А что я уже чувствую, что слава, что ну бабушка что хочет, там разлетел на перекаты и хочет. Ну, ну, брат, Ай, ай. Чакай. Как один газ временно си, като видя просто газ гайли. Мама, я не знам парата. Мама, искам я се купувам. Дядо ще беше малко мисля, че скъпи. Мама, не мога да кажа. Но той се скрил по дивана. Не мога да намеря. Ей, че му заснути трябва да себе. Виж обаче на нея. На мусилата се не тук, долу. Не там. Какво ще проучи, майка? Стига назад и ще му назад. Не там, бе.